Здравей, Дейвид, може ли да ни разкажеш малко повече за себе си? Да, както каза, се казвам Дейвид. Имам 6 години опит, даже малко повече в програмирането. Тъй като съм на позиция Senior Java инженер, като съответно се занимавам главно с изграждането на бекенд в компанията. Спомена, че имаш 6 години опит в програмирането. Защо избра да продължиш своя кариерен път в TechPods? Още като кандидатствах за различни позиции, един приятел ми каза за TechPods, директно беше, смятам, че там ще си паснете, искаше да те препоръчам, свърза се с Дая и още от първото HR интервю разбрах, че атмосферата ми харесва, бих казал, че човекът, с който разговарях, много добре ме предразположи, много добре ми разказа за компанията, допадна ми визия. Целият интервю процес беше с много приятни хора, изключително ненатоварващ, навсякъде се почувствах предразположен и просто културно вътрешно го почувствах, тук искам да бъда. Супер, Дейвид, много се радвам, че процесът е бил толкова предразполагащ за теб. Ти си вече някъде около един месец в компанията. Как премина той за теб? Беше доста смут, значи с български. Всичките колеги от екипа много добре ме предразположиха да се почувствам още от началото част от екипа. Онбординга беше доста добре структуриран, съответно задачите, с които се сблъсквах в този един месец, така с нарастваща трудност ми помогнаха да свикна с начина на работа с колегите, с темпото на работа и бих казал, че ако останалите продължават така, ще бъда много щастлив. Радвам се, че този първи месец за теб е преминал толкова хубаво и плавно. Може ли само да ни кажеш какво беше нещо, което те впечатли или така те изненада дори? Първо бях много впечатлен от това, че въпреки, че имаме възможност да си работим колкото си искаме вкъщи, винаги има хора в офиса, атмосферата е много приятна и чак ме впечатли, че ми е приятно да идвам да прекарвам време с колегите. И също така ми харесва много колко е структурирана работата, има ясни очаквания, знам какво се изисква от мен и просто всеки ден ми е нещо, което ми идва отвътре да си го върша и да, бях много приятно изненадат от цялостната обстановка.